Господине, как се казвате ви? Мадлен. Мадлен. Откъде сте? От Ловеч. Не съм коренен ловчин. Добре. Какъв проблем имахте? Главоболие силно? Главоболие и болки във врата. Във врата. Ходили сте на лекар? Да, да. Искали са операция? Да. Казаха, че имате шипове? Точно така. Добре. Сега направихме една процедура. Главоболието намаляли? Да, да. Значи имаше разместени прешнени тук отзад на врата. Ние ги наместихме, но все още имат за лечение, но разликата е съществена, нали? Има, да, има разлика. Има даже и врата си го врата. Нямам това, тия болки, каквито бяха. Сериозни болки имаш? Имаше сериозно, но сега не. Добре. Сега са по... Сега са намалели. Да, да. И то рамките на 7-8 минути. Да, да, да. Да. Добре.